Две семейства си купуват две еднакви къщи в нов квартал. Съпрузите са служители, а съпругите – домакини. Мили ти си мухлю! Той къса дрехите. Кой? Мъжът ти! Късай! Ти си казала. Тъпкано ще им го върна! Колкото повече откриват, че си приличат, те толкова повече започват да се мразят. Човек не може да си блади с косата и 5 минути да бъде различен и модерен. Тя иска да ми живее моят живот. Дебела крава ще родим в един и същи ден и децата ни ще бъдат близнаци. Вашето дете няма да бъде такова. То ще бъде красиво, умно и високо, защото ще пие витамини! За това ли съществувам? Да ям, спя, сера! И за да си купя прах за пране! Това е началото на една истинска война. Трагикомедия на абсурда с щастлив край. Гледайте новия български филм на Андрей Слабаков – «Хиндемит».